Здравейте! Седмичен хороскоп за Везни от 12 до 18 май. Е важно да бъдете внимателни и да не позволявате на емоциите да контролират реакциите ви. Възможно е да възникнат ситуации, в които информацията, която получавате, не е напълно точна или е умишлено изопачена, за да бъдете манипулирани. Вместо да реагирате веднага, опитайте се да проверите фактите и да се уверите, че информацията е вярна. През седмицата ще възникне неприятен спор, който може да ескалира в сериозен конфликт с размяна на обиди и да предизвика клюки и злонамерени коментари срещу вас. Бъдете разумни и предпазливи. Влиянието върху дома и семейните ви отношения от друг човек може да прекрачи границата тази седмица. Това ще ви накара да реагирате много остро срещу подобно поведение. Няма значение дали този човек е ваша роднина или някой друг. Момичетата и момчетата ще имат седмица на важни изяви, изпити, презентации и вземане на сериозни решения за бъдещето. Предстоят и важни събития или разработване на важни планове и промени във вашето семейство. Мъжете ще трябва да изпълняват много отговорно и правилно своите професионални или бизнес задължения. Отделете достатъчно време за любовни преживявания и приятни моменти с любимия човек, но същевременно подредете правилно приоритетите си през тези 7 дни. Жените ще имат желание или възможност да пътуват, дори и да е на кратко разстояние. По-важна е емоцията, а не дестинацията. Опасността тази седмица за вас идва от възможността да загубите или забравите нещо ценно за вас, което е малко вероятно да намерите отново. Седмичен хороскоп за Скорпион от 12 до 18 май. Ще се чувствате приятно вдъхновени и мотивирани да постигнете добри резултати в делата си. Ще имате достатъчно енергия, за да се справите с различни задачи и предизвикателства, особено такива, които ще бъдат свързани с битови или имуществени проблеми. Не се колебайте да се обърнете към приятели или специалисти за помощ, тъй като тяхната подкрепа може да е важна за вас. През седмицата мнозина ще се зарадват на документ, договор или осигуряване на някакви права или нова позиция. През тази седмица може да се разстроите от неприятни новини, свързани с човек, когото познавате или който е част от семейството на ваши приятели или колеги. На работното си място ще се чувствате под голямо напрежение или натиск. Причината за това може да е необходимостта бързо да завършите някаква дейност или ангажимент, чието изпълнение в действителност ще изисква повече време. Съществува вероятност за конфликт с колеги или ръководител, но възникването или задълбочаването му е нежелателно. През тази седмица може да имате специални очаквания, свързани с пътуване, хора отблизо и далеч или финансов документ или договор. Внимавайте какви решения вземате тази седмица, защото няма да можете да ги промените по-късно. Момчетата и момичетата ще имат някакъв специален ангажимент, свързан с жена или момиче от вашият приятелски кръг. През седмицата често ще изпитвате нежелание да се ангажирате с каквото и да било, което ще се дължи на спад в настроението ви, разочарование или трудности в общуването с конкретни хора. Мъжете ще преживеят емоционално среща или събитие, свързано с по-млада от тях жена. Седмицата ще изисква от вас по-реалистичен поглед върху живота и различен поглед върху проблемите, които смятате, че имате. Жените ще имат седмица, в която ще могат да разсеят страховете или тревогите си по важни теми в живота. През тези 7 дни ще възникнат притеснения, свързани с жена,
която ще има здравословни или семейни проблеми. Седмичен хороскоп за Стрелец. От 12 до 18 май ще бъде важно да се съсредоточите върху комуникацията и разбирателството с хората, които обичате. Конфликтите могат да възникнат и ще изискат от вас да проявите търпение и разбиране, както и какво искат да ви кажат хората около вас. През тези 7 дни ще бъде важно да отделите време за себе си и любимите си хора, за да укрепите по-добре взаимоотношенията си. Възможни са и приятни изненади, които ще внесат радост в ежедневието ви. Седмицата не изключва нови запознанства, но тяхното развитие може да се окаже твърде динамично, дори за вашата емоционална натура. През седмицата може да изпитате разочарование, свързано с лошото качество на екипировката или дрехите, които сте закупили преди време. През седмицата мнозина ще преживеят важно събитие, свързано с майка, баба, сестра или друга близка жена. Това може да е повод за събиране с роднини или приятели. През тази седмица са вероятни промени в семейството ви, свързани с пътуване, преместване и други подобни събития, свързани както с вас, така и с ваша роднина. През седмицата бъдете внимателни в отношенията си с непознати. Те могат да създадат впечатление, че имат големи познания или че имат контакти с известни личности, което може да се окаже невярно или твърде преувеличено като факт. През тези 7 дни ще бъдете разстроени от неочакван инцидент, свързан с човек, когото познавате. Тази седмица ще бъде важна за развитието на здравословен проблем и лечение, което вече е започнало, чието ефект вече се усеща. Тези от вас, които имат собствено дете, ще проведат разговор, свързано с неговото бъдеще и нещата, които предстои да се свършат през следващите месеци. Момчетата и момичетата ще трябва да помислят сериозно и отговорно, преди да вземат каквото и да е важно решение през тези 7 дни, свързано с бъдещето. Седмицата ви носи благоприятни възможности за пътуване. Мъжете ще имат интересни взаимоотношения с хора, с които имат професионални или социални отношения. Вероятни са неочаквани, интересни или полезни новини от близо или далеч. Жените ще имат много работа. Ключовата дума за вас е организация, следване на планове и довеждането им до окончателно изпълнение. През седмицата комуникацията ви с приятели ще бъде много полезна, тъй като ще имате възможност да обмените информация, която е важна и за двете страни. Седмичен хороскоп за Козирог. От 12 до 18 май ви носи неочаквани изненади, свързани с вашия дом и семейство. Възможността за нова придобивка, независимо дали чрез помощта на близки или чрез вашите собствени усилия, ще промени атмосферата в дома ви. Може би ще получите подарък или ще сключите изгодна сделка, която не сте очаквали. През тези 7 дни ще бъдете изненадани от събитие или новина, свързана с годеж, брак или друго важно семейно събитие, свързано с роднини, приятели, съседи или други познати. През седмицата ще преживеете събития или ще правите планове с хора отдалеч, с които предстои да се срещнете. През седмицата ще преживеете интересно събитие, свързано с дете или друг човек от вашия кръг роднини или приятели. Като цяло през тези 7 дни ще възникнат неочаквани или по-големи разходи, свързани с важни за вас или вашето семейство въпроси. През този период от време ще бъдат поставени на изпитание вашите приятелски отношения с хора, които в момента живеят или се намират на друго място.
Тези 7 дни ще бъдат благоприятно време за уреждане на различни важни административни или финансови документи. Възможно е да обсъдите бъдещия си професионален или бизнес договор. Момчетата и момичетата ще имат благоприятно време за пътуване, за организиране на подобно пътуване в близко бъдеще, за разработване на планове, свързани с образование или работа. Мъжете ще трябва да бъдат опора на хората в дома си, тъй като през тези 7 дни мнозина ще разчитат на тях. Жените трябва да бъдат внимателни, когато се появи някакво здравословно неразположение. Не се паникьосвайте, но и не пренебрегвайте подобни сигнали. Опитайте се да игнорирате хората или да избягвате дейности, които ви развалят настроението. Седмичен хороскоп за Водолей от 12 до 18 май. Могат да възникват неочаквани ситуации, преживявания, тревоги или опасения, свързани с майка или с роднина по майчина линия. През седмицата ще имате възможност да добиете по-ясна представа за бъдещето развитие на романтичните или брачните си отношения. Това се отнася и за онези връзки, които преминават през период на известни изпитания. Дали подобна връзка ще оцелее или ще преживее окончателен край, ще зависи от вашия индивидуален хороскоп. Важно е да знаете, че тези събития имат специфично значение и те или ще заздравят връзката ви, или ще освободят място за нов, по-ценен партньор, който да заеме вашето място. През тази седмица може внимателно да следите здравето на любим човек. Това може да е някой, който живее в друг град, или може да пътувате по здравословни причини. Седмицата носи известно безпокойство, свързано с пътуване за роднина или приятел. Това ще бъде сложна седмица за уреждане на договори или документи. В случай, че сте принудени да предприемете подобни действия, бъдете готови за всяко развитие на подобни въпроси. През тази седмица може да изпитате началото на промяна в живота си. Но тя ще се случи много бавно и почти незабележимо. Момчетата и момичетата ще бъдат нетърпеливи, емоционални, склонни към капризи или обидчивост. Нищо добро няма да се получи от подобни действия. Мъжете ще водят важен разговор, който може да засяга въпроси, свързани с работа, семейство, някакъв социален или политически проект. През тази седмица бъдете внимателни с личния си автомобил, както когато го използвате, така и с начина, по който го съхранявате. Жените ще се чувстват изоставени, когато решават проблеми, които едва ли са само по тяхна вина. За някой от вас тази седмица носи важно семейно събитие или събиране, свързано с мъж. През тези 7 дни едно пътуване може да създаде напрежение с вашите приятели, колеги и като цяло с хората, с които предстои да пътувате. Седмичен хороскоп за Риби от 12 до 18 май. Ще се съсредоточите вниманието си върху възможността да осъществите важно за вас пътуване. През тази седмица ще имате важни контакти с хора от други градове, села или държави. През тези 7 дни бъдете внимателни, тъй като има вероятност от кражба или инцидент във вашия дом или в имот, собственост на вашето семейство. Това ще бъде неблагоприятен или труден период за разрешаване на жилищен проблем.
През този период може да очаквате добри новини, свързани с зачеването или раждането на дете във вашия кръг от роднини, приятели или съседи. Ще преживеете успех или радостно събитие в живота на дете или млад човек, свързано с образование, кариера или личен живот. Мнозина ще присъстват на събития или ще получат новини, свързани с годеж или сватба. През седмицата ще се случат събития, които ще бъдат свързани с различни преживявания от вашето минало. Те могат да бъдат свързани с лъжи, негативни действия срещу вас, които са ви причинили сълзи, болка или разочарование. Също така е много вероятно да получите радостни новини, покана или предложение, което ще бъдат свързани с човек от вашият район. Възможно е ново романтично запознанство с човек, с когото имате сходни интереси. Живеете в един и същи град или имате общи професионални, социални контакти. За момчетата и момичетата до 25 годишна възраст, влиянието в живота ви на непознат човек, който тепърва ще се появи тази седмица, може да донесе промени в личния, професионалния или социалния ви живот. Жените ще имат благоприятно време за пътувания, свързани с преместване, свързани с нов дом, имот или на село. Ще бъде добре да съсредоточите вниманието си върху завършването на важни задачи и планове. За мъжете седмицата носи нови ангажименти и по-големи усложнения при тяхното изпълнение. В повечето случаи те ще бъдат свързани с семейството или с любовния ви живот.